И така, добър вечер. Тази вечер реших да направя така едно по-голямо пак опенингче с малко инфо относно отборът, който съм направил до тук. Това е отборът, струва 113 хиляди, моя грешка 113 милиона, но играчи като Линека, като Родриго, Машчарано, Коча не се продават. Смисъл, не са tradable, не мога да ги продавам, не съм ми дал пари за тях. Апгрейднал съм Шлотърберг до 9.2, Фернандо Хиеро до 9.1, Онана съм взел за 20 милиона, вече мисля, че 15. Дъмфрис също мисля, че не съм го купувал и него съм му дигнал 1-2 лева, така, оверала. На Ашли Кол също един оверал съм му дигнал и на Педро Гонзалес мисля, че 2. Мисля, че 8-9 нормалната карта. Но този отбор още в следващия клип ще започнем да го обменяме. Ще започнем да заменим, тъй като JJ Коча 8-9, но тъй като е кам и тази позиция не е за него и затова е 8-6. Гуардадо също ще го махнем. Просто ми е най-добра карта в момента, не ми се дават много коинс, тъй като ще сменям схемата. Онана може би ще си остане, макар че нещо не ми харесва как пази. Кеква е нещо. Та да, ще си изберем някой играч по-сериозен и покрай него ще започнем да градим отбора. 9.1 е рейтингът на отборът ми, оверала. В дивизиите не съм много голям, не съм играл много. Про едно съм и на двете и на Major мода съм аматьорен, защото там имам няколко матча, колкото да си мина дейли квестовете в квест мода. Така, тук, тъй като съм си изпълнил целия безплатен пас додолу. И тук ще отворим първо този пакет, който е с 8-9 играч. И нека да видим кой ще ни даде. Тевес. Тевес не е лош. Тевес не е лош и е tradable. Значи мога да продам, може би. Не е лошо. Да, ще го сравним с Джарли Никър. Така, следващото нещо, което ще правим е, ето тук имам 5 завъртания, мисля, че са 5. Да, 5 завъртания. Ето тук ми трябват само още 2, но може би ще взема 10 милиона коинс. Може и Чумини да взема, може и Диего Жота да взема. Ще видя. Може би 10 милиона коинс. Тъй като ни трябват коинс. Тези силвери са полезни. Тъй като и бронзовите, тъй като ни трябват за да тренираме играчи. Отново ни се падна на нещо, което да помогне. Още 3 пъти имаме. Бе, още един път трябва да ни се падне само. Напълно безполезни играчи.
Единственото, което може да стане с тях е просто да тренираме някой. Ето това сега е хубаво. Нека видим. Бразилия. Самуел Лино. Точно така. Вече почнах да ги научавам. И отново няма. Скипваме го. Да е, още едно ми остана само. Нищо. Така. 22 000 точки имам. Няколко дена фармих, за да отварям пакети сега. Но в момента се чудя тези ли да отварям или тези да отварям. Ще започнем с няколко от тези 2 или 3 пакета. И няма локаут. Ще отворим още не такъв. Много няма нещо интересно и един трети за късмет ще отворя. Локаут, добре. Самуел Лино, да. 9-9 плюс. Няма продаване. Видях. Скъп играч. Така. Добре. Ще отворим три пакета от ето тези. И така, в момента на истината, нека да видим. Локаут със сигурност. Ужас. Пълен ужас. Пълен ужас. Падна ми се Онана, но първата му карта. 8-5. Общо взето и Кайл Уокър ми се падна. Може зато пълен тъшак. Ще отворим още един. Нещо хубаво. Това може би ще е хубаво. Белгия. Мертенс. Дрис Мертенс. Пълен ужас. Пълен ужас. И последен пакет. Не знам за какво си изхъбих шибани коинс и тия глупости. Та ще си отварям от тези пакети. Чиста работа. Тук мога да отворя някакъв пакет, но не. Ще паза. Ще събирам за сега. Така, в крайна сметка, нека видим какво може да съберем. Какво събрахме? 2 милиона коинс отгоре почти. Да, но даже под 15 000. Тевес, който е 2 милиона и нещо. То Тигър, който е 9-9 плюс. Да, ще се заразах за това, но той е 9-9 плюс. Който е Чинян Сомер е... Както е добре. Тези ще ги продавам вече извън.
къде ще ги продавам извън. Когато не снимам, ще направя около 10 на милиона коинс още така от тях. Може да няма 10, но да кажем едно 6-7. И ще започнем да строим отборът и да апгрейдваме. Повечето ще ги продам, който мога. И така. Надявам се да ви е харесал клипът. Пак опенинга беше отвратителен. Но все пак се надявам да ви е харесал и да ви е било забавно. Ще се видим следващия път. Чао, чао!